Достигна достатъчно опит младите футболисти. Постъписаха се през първото по време. Видяхте, че инкасирахме 3 гола. Сега върнахме един гол. Мисля, че второто по време така се представихме по-добре, отколкото през първото по време. Левски заслужено спечелиха, пожелаваме им успех от все сърце. Този ранен гол, който допуснахте, доколко допълнително сте посигурили? В по-младите наляем така улово в краката. Видяхте, че тежко се придвижваха, далече стояха от противниците, закъснявахме винаги. Влияе младите момчета първия ранен. Това е. Но през второто по време така се потърсиха, поговорихме с държавата, потърсиха се и започнаха така да са по-смели. Така в единоборството да влизат малко по-здравечко, спечелиха доста топки и така изтървахме едно добре положение. Но пак да казвам, по-опитният отбор и по-добрият беше на Левски.